Varbanov, Căm-Ciatov. Отпусна се Варбанов, само че успя много добре да задържи топката в тази ситуация. Yantra. Атаката се пренася по десния фланг, където Валери Христов ще успее да центрира. Прави го добро и центрирането лошо и слиза Даниел. Топката към Георги Динков, обаче хубав пас и 1-0 за Янтра. Гол майстор номер 27 Георги Варбанов, добра бърза атака за Янтра.